Новият комбайн Клас Лексион 6600 бе представен за първи път в България в житните полета на стопанството на Христо Жеков, село Орешак, област Варна. Комбайнът е наследник на добре познатия модел Клас Лексион 660, но включва редица революционни подобрения, които позволяват с до 25% по-висока производителност при жътва. Тази машина е последното поколение Лексиони, което е пуснато на пазара от миналата година и е наградено с отличието машина за 2020 година. Основното нововъведение, което отличава силно тази машина от предходното поколение и изцяло от конкурентните машини, е новата вършачна система. Новата вършачна система е с увеличен диаметър на вършачния барабан, който вече е 755 мм. Монтиран допълнителен сепариращ барабан, който се намира след вършачния барабан, което спомага за увеличаване на производителността на 25% на зърнокомбайнат. Също уникално и само за този модел е включване на вършачната система. При тази система на новият Лексион това нещо е съвсем по различен начин направено. Тук е взаимствано от силажо комбайните Jaguar. При запалване на двигателя и при включване на вършачната система ремъците се опъват по всички шайби и след това имаме главен основен съединител, който задвижва постепенно и плавно цялата система. Нямаме това специфично пресвирване на ремъците, което се чува на абсолютно всички други комбайни, което удължава многократно живота на всички ремъци по системата. Клас Лексион 6600 е оборудван с добре познатата вече на пазара обдухваща система Jetstream, характерна за по-високия клас хибридни комбайни. Друго нововъведение, което се представя блестящо, това е новият автопилот. Старият лазер пилот е премахнат и вече е монтиран филд скенер, който се намира на кабината на комбайна и софтуерно може да се активира водене по колея, водене на ляв откос, водене на десен откос. Новият комбайн Lexion 6600 се отличава с усъвършенствана прахосмукачка на наклонената камера с по-голям диаметър на засмукване и по-мощен дебит на вентилаторите. Комбинацията от всички нововъведения в зърнокомбайн клас модел Lexion 6600 допринасят за неговата по-висока производителност, но за нуждата от по-малко енергия, което ефективно води до по-нисък разход на гориво, а последващото от това по-ниска себестойност на продукцията, което е целта на всеки един зърнопроизводител в България. За повече информация може да се свържете с Rapid KB ООД.